Ти познаваш половината от историята на Роселен? Аз винаги съм лошен герой от филма, но истината е друга. Роса Елена е луда, побъркана. Тя винаги ме предизвиква и аз губя търпение. Да живееш с Роса Елена е истинска голгота. Тогава се разведи. Ако се разведеш, ще живеем заедно. Знам, че с теб нещата ще се променят, скъпи. Не е лесно да оставя Роса Елена. Знам, че не мога да те моля да ме чакаш. Ти не заслужаваш това, но всеки път, когато заговоря с Роса Елена за развод, тя ме заплашва със самоубийство. Единственото, което ме успокоява е, че те имам. Затова искам да те любя. Винаги да те любя. Уго, моля те. Роса Елена може да влезе всеки момент. Не, няма. Знам, че няма да влезе. Доколкото си спомням, в ръцете ми попадна един бял плик от онази болница в Съединените щати, адресиран до господин Ерасмо, тъй като по това време той беше болен в санаториума, аз го предадох на господин Родриго, на баща ти Марсело. Да, беше плик като този, да, като този. С този плик Ерасмо е получил от своя лекар информацията, че не е болен. Защо не го предадохте направо на Ерасмо? Защото, както вече ви казах, той беше болен. Беше в санаториума, а аз си свърших работата, като го предадох на дон Родриго. Не съм знаела какво има в плика. Господин Хосе Торибио, намерих 3 плика и всички май са от болницата в Съединените щати. Отворете ги, моля. Разбира се. Росета... Вие нищо ли не знаете за тези пликове? Защото, доколкото знам, вие се занимавате с архива тук, нали? Не знам нищо. Вие се възползвате от мен, защото Диего не е тук. Уго, знаеш ли, никой не ме е карал да се чувствам така, както ти. Да помислим за общо бъдеще. Не би ли искал? Разбира се. Само за мен. Ти... Само за мен. Не искам да бъдеш на никой друг. Ребека? Каква е изненада? Олива ми каза, че Уго е сам. Ами, когато дойдох, нея я нямаше. Още по-добре, защото исках да говоря и с двама ви. И с двама ни? Кажи, Елеонора. Ами, чувствам се ужасно неудобно, но между тревогата и неудобството предпочитам неудобството. И ще ви моля да не ме лъжете, а да ми кажете истината. Моля те, Елеонора, говори направо, държиш ни натрани. Ами, Алехандро, има синина и дръскотини по врата. Каза ми, че са от някаква побесняла котка, която влязла през прозореца и се хвърлила върху него, но аз мисля, че ме лъже. Побесняла котка? Не мога да повярвам. Това ли ти каза? А ти повярва ли му? Една побесняла котка. Господи. Госпожо Нати, вашият съпруг е знаел, че Ерасмо не е болен, че няма тумор, както са се съмнявали. Едва ли всички знаехме, че той има тумор и че щеше да умре от него, поне така ни каза лекарят. Стига, мамо, стига. Хосето ли било нощта, в която татко загина... Когато ми каза, че има да ми каже нещо много важно, си спомням, че държеше в ръцете си плик като този. Аз също си спомням нещо подобно, Марсело. Е, в архива имаше 3 плика, нали? Ако убиецът го убил заради съдържанието в четвъртия плик, сигурно е било, защото информацията в него била много важна. Това би могло да го предизвика. Извинете, мисля, че пишеше, че господин Ерасмо е напълно здрав. Докторът съобщава на господин Ерасмо, че по едни следи и скоро щял да му изпрати много важни резултати. Госпожице, оставете тези въпроси на полицията. Вие няма защо да правите заключение. Да, госпожо Нати, права сте, извинете, но погледнете това съобщение. Тук се съобщава, че се извършва едно много задълбочено изследване и вижте, то от януари, февруари и март. Той се е преглеждал всеки месец. Така е. Татко загина през май. Има смисъл. Информацията в това писмо, мамо, сигурно е била ключът. Но къде ли е този плик? Колко ефективна се оказа секретарката на Марсело. А в този плик нищо ли не пише за отравянето? Не, нищо. Слушай, малката, вече ми писна от теб и от ролята ти на прекрасна секретарка. Все се бъркаш във всичко. Това не е твоя работа. Но какво съм направила, Росета? Опитвах се само да помогна на господин полицая.
Значи мислиш, че това с котката е лъжа, Ребека? Моля те, Елеонора, не ставай дете. Алехандро е като съпруга на една моя приятелка, който веднъж не се прибрал да спи в дома си и казал на съпругата си, че е отишъл да посети една своя приятелка, която била евангелистка, и цяла нощ са се молили заедно. Но вие знаете ли нещо? Виждали ли сте го странна компания? Ако твоят годеник си има своя лична и тайна Коледа, на мен не ми е казвал. Ребека, моля те, ти ми кажи. Знаеш, че мъжете са типове, които взаимно се прикриват. Аз не знам, виждала съм го няколко пъти в хотела с разни женички, така че не бих се очудила, ако ти слага рога. Ако това е истина, няма да се омъжа за него. Пусни по него частен детектив, за да го хванеш на место престъплението. Това е най-добрият начин, детето ми. Не знам какво ще правя, знам обаче, че няма да остане съмнение. А сега тръгвам, защото имам пресконференция. Чао, Уго. Чао, Ребека. Чао, Елеонора. Надявам се, че тази побесняла котка не си била ти. Уго, моля те. Отлично знаеш, че приключих с онзи глупак, Алехандро. Освен това, ти повече от всеки би трябвало да знаеш, че не съм от тези, които дерат и оставят синини. Успокой се, Русета, и остави Диана на мира. Нищо лошо не е направила. Тя намери тези пликове и това е добре за всички ни. Имаме да изясняваме много неща. Виж, Марсело, работата е там, че тук става нещо, което на мен не ми харесва. Вие се опитвате да ми изкарате виновна за нещо, което не съм направила. Да, архивирала съм тези пликове, но те бяха запечатани. Да, а пликът, който е получил господин Родриго? Ако обичате, аз бях с Родриго, когато го получи, и мога да ви уверя, че не е била Русета. Тя дори не знаеше за съществуването на този плик. А да не би Русета да го е получила, отворила и сменила съдържанието му? Вие намеквате, че убийца може да съм аз? Ангелика, човекът иска да знае дали ще се съгласим за кашкавала. Познавам го от много време. Чудесно. А знаеш ли дали има собствен бизнес? Защото можем да пробваме една седмица. Идеално, тогава ще му кажа една седмица. Но една седмица, ако не ти плати през тази седмица, няма да му имаме повече доверие. Чисти сметки, добри приятели. Виж ти каква бизнес дама си имаме. Тук съм като риба във вода, Дон Диего. Познавам всичко. Отивам да уредя това с Сирил и после ще ви заведа в мандрата. Става ли? Разбира се. Хайде, Сирил. Довиждане. Довиждане. Довиждане, Сирил. Дявол да го вземе. Момичето има дар да командва. И поведение на госпожа. Момичето ми винаги е било такова. Още от дете. Упорита, напориста, както в любовта, така и в работата. Да, така стоят нещата, госпожо Олга. Ти си в този обикновен свят, в който живееш, без много преструвки, с тежък труд. Успяла си да направиш от това момиче една почтена жена. Трудолюбива, способна да застане срещу всеки го, за да защити своите идеали. С чисти очи и душа. Да. Знаеш ли, госпожо Олга, завиждам ти. Завиждам ти. Какво говориш, Диего? Та ти имаш всичко, което човек би желал. Не. Помислете си. Имате пари, цяло богатство. Многобройно семейство и голям дом и даже хотел. Да, да. Имам всичко. Един свят, който блести. Но не всичко, което блести, е злато, госпожо Олга. Защото е само външен блясък. Защото макар и да имам всичко, не ги научих да обичат. Научих ги само на алчност и да искат. И само това имам. Нищо друго. Макар и да не бих искал да го имам, но това имам. Семейство, което се избива помежду си, за да докопа колкото се може повече. Затова казвам, че ти завиждам. Не мислиш ли, че имаш повече от мен, госпожо Олга? Не мислиш ли?
Аз мисля, че убиецът е убил Родриго, защото той е знаел какво пише в този лекарски доклад. Диана, ако обичаш, позвони на тази болница в Хюстън и им кажи да ти дадат цялата информация по случая. Ай да ти изпратят също всички съобщения, които са изпратили тук, след като са се заели със случая на Ерасмо. Да, разбира се, веднага ще звънна. Трябват ми хапчетата, които е пил Ерасмо. Искам да ги изпратя за анализ. А, не, аз нищо не знам за тези хапчета. Мисля, че Росета му ги даваше. Ами аз видях едни хапчета там, в чекмеджето. Може би са тези, които е пил господин Ерасмо. Каква ужасна жена, навсякъде се вре любопитна гарка. Едно нещо, Диего. Тъй като ти беше откровен с мен и си имаме доверие, защо искаш Ангелика да отиде там, в онази къща, след като казваш, че тези хора са такива? Сигурно няма да я приемат добре. Защото трябва да е така, Олга, въпреки мъките. Представяш ли си, ако детенцето, което роди Ангелика, бъде момче, ще стане наследник на богатството на Делавила. Ще стане цар Мидас. И както обичай семейството, трябва да го изучим и да го направим бизнесмен. Не може да е обикновен селянин. Това не може да стане, не. Струва ми се много хубаво, за това исках да говорим. Ами ако не е момче, а момиче... Тогава ще се върнем тук и ще се превърне в една обикновена селянка, както ти казваш. Говорих с доктор Хансен. Каза, че той е говорил с господин Ерасмо и му е казал, че лекарствата, които пил тук, са отровни и са предизвикали проблеми в мозъка. Черния дроб и в панкреаса. И тази отрова го е убивала бавно. Да, така е. Каза също, че господин Ерасмо никога не е имал тумор в мозъка и че ще ми изпрати по факса последните резултати от изследванията. Ужасна трагедия за семейството. Вие знаете какво означава това, нали? Ерасмо е бил здрав и затова са го убили по този ужасен начин. Докъде смята да стигне този престъпник? Не може да продължаваме така, трябва да предприемем нещо. Росета, ти знаеш ли, са тровили Ерасмо? Какво? Хубава работа, истина ли? Наследяват само момчетата, които имат като бащино име Делавила. Това е закон в семейството, Олга. За какво служи този закон, след като няма правосъдие за жените? Мислиш ли, че жените служат само за раждане, разбира се, че стават и за наследяване и да се занимават с хотел като онзи? Ето го моето момиче, да, грижи се за имението по-добре от много мъже. Да, но не ми се карай, защото аз не съм виновен. Продължавам тази традиция, един кръвен закон. Кръвен закон се нарича. А този закон, това нещо не може ли да се промени? Ти не можеш ли да промениш това нещо? Защото не е справедливо една жена там да не струва нищо. Ами денят, в който няма наследници, няма повече нищо, никой няма да наследява. Тогава отивате към фалит. Не, това не е моят случай. Разбира се, че не е, защото Ангелика ще роди едно истинско момче. Така е, момче. Диего. Не мислиш ли, че там, където живееш, има толкова клюки и егоизъм, защото има само жени? А? Не си ли мислил за това? Ти си получавала информацията от болницата, отваряла си я и си узнавала всичко, което лекарят е пишел. Защо не си ги предавала? Ти си получавала и... Не е вярно, Марсело, аз не съм убийца, това не е вярно. Когато баща ми получи доклада на лекаря, който обяснява, че Ерасмо е здрав... Си го убила. Ти си убийцата, ти! Не! Моля те, Марсело, не можеш да обвиняваш Росета без доказателства. Не разбирате ли, че всичко е ясно? Говорих с татко няколко минути преди да умре. И сега разбирам какво искал да ми каже. Баща ми искал да каже, че Ерасмо е здрав, че няма да умре. Но въпросът е, че и убиецът или убийцата също го е знаел. Марсело, по-добре остави това на господин полицая. Марсело, не съм убила никого, не съм убийца. Какво щях да спечеля, ако бях убила баща ти и Ерасмо? Аз не съм била негова съпруга, не съм била бременна от него, не съм наследница на богатството му. Какво щях да спечеля, като убия тези хора? Но може да работиш в комбина с друг човек, който може да бъде наследник на всичко това. Може да имаш съучастник.
Видя ли, Сирило? Този твой приятел, дето щеше да ни скупи кашкавала, се направи на глупав, като му казах за гаранциите, но после прие всичко. Да, ти винаги си права. Той сякаш искаше да го вземе на заем и да си отиде ни локел, ни лук мирисал. Но ще има да взема, ако реши да мами, защото ти ще му наложиш запор и наличната карта. Добре, запиши това там. Записвам. Тази крава, която виждаш там, зад дървото, ще я кръстим Шаренка. Другата, която е с невинно изражение, ще наречеш Пеперутка. Записвай там. А онази там, която не е много дебела, ще наречеш Надежда. Защото надеждата е последното, което се губи. А и не е много дебела, нали, Сирило? Трябва да я поугоим. Момиче, ти не летиш само защото нямаш криле. Ти си жив дявол! И аз требува око имам, Сирило. Оставам с бичето и вече стават две за едно, също като мен. Ангелика, мислиш ли да се преместиш пак в Каракас? А, не, не ми напомня и това. Получавам сърцебиене и се плаша. Не, не, не. Не се страхувай, крокодилке с яки зъби. Освен това, тук имаш Сирило Очоа, за да те закриля. И ще ти кажа нещо. Марсело ми купи една пушка, за да те пази от всяко странно нещо, което се появи насам. Да? Да. Сирило, наистина ли Марсело направи това? Нали не ме лъжеш, за да може той да спечели точки? Не, разбира се. Виж, Ангелика, Марсело те обича много. Повече отколкото си представяш. Той те обича както преди. Той се грижи непрекъснато за теб, но не иска да знаеш. Сега да не вземеш да ме издадеш, че съм ти казал. А ти, дето си толкова ревнив, защо не ми го каза преди? Преди да се омъжа и преди да го загубя. Глупак! Несретник си ти! Сирило! Всичко, което се случи, е свързано с Русета. Тя получаваше докладите, които никога не са били предавани на Ерасмо. Получавала и лекарствата. Марсело, спокойно. Вие обвинявате мен, но аз нямам нищо общо с всички тези престъпления. Ще си потърся адвокат, за да ме защитава от всички вас, защото нямам нищо общо с тези убийства, тъй като дори не съм наследница. И стига толкова липса на уважение. Ще ми платите за всичко. Русета. Позволи ми, Русета. Госпожо Нати, искам вашето мнение по един въпрос. Моето мнение? Не разбирам. Чии планове биха се объркали, като разбере, че Ерасмо няма добре? Кой би се облагодетелствал пряко от неговата смърт? До такава степен, че да иска да убие него и онези, които са го знаели. Откъде да знам как работи ума на един престъпник? Вие сте полицаят. Защо питате мен? Русета, искам да поговоря с теб. Исках да ти кажа, че не съм съгласна с това, което ти каза Марсело, въпреки че ми е шеф, струва ми се несправедливо да те обвинява така. Благодаря. Но не се тревожи за това. Знам много добре какво прави, а и познавам отлично тези хора. И знам, че утре ще действат по друг начин, все едно, че нищо не се е случило. Виж, ако знаех, че тези пликове щяха да ти създадат проблеми, нямаше да ги показвам, нямаше да ги извадя. Проблеми ли? Аз нямам проблеми. Аз не съм убийцата. Добре, извинявай, но понякога съм малко недодявана в приказките си. Исках да кажа, че ако знаех, че тези пликове щяха да те накарат да преживееш. Добре, добре, добре. Добре, че не ми се разсърди. За мен ти си много работлива жена. И аз по-добре да замълча, че говоря много глупости. Чувствам се като момиченце, което се опитва да завърже приятелства в двора на училището. Да, но с този ръст не ти отива. Скоро пристигнах в Каракас и не познавам никого, но... По-добре да не продължавам да ти досаждам с моите истории. Не се притеснявай, отлично знам какво е да си сама. Така че бъди спокойна, знам, че това с пликовете не беше нарочно. Само като си помисля, че умирам от желание да поясня кон. Да, но знаеш, че бременна жена и яздене на коне не вървят. Знам, Сирило, знам. А и що се отнася до сина ми, струва си. Само не знам какво да направя, за да не прави синът ми това, което не иска.
Какво каза? За какво говориш? Серило, упорството на Дон Диего с хотела. С това, че трябва да го подготвим, наследството. О, не, хич не ми харесва. Това ме кара да се страхувам. И ако на сина ми не му хареса, погледни Марсело, това, което му харесва на Марсело, едно имение, яздене, хубава креолска храна и да не стъпва в онзи хотел. Така се уреждат богаташите. Педро, твоят син ще бъде собственик и господар на това имение. Да, знам. За него може да е саможертва, както за неговия кръстник, Марсело. Я как зачерви буските, как ти се пълни устата, само като споменеш Марсело. Вижте, господин комисар, на мен ми е трудно да отговарям на въпросите ви. Вие познавате всички членове на семейството и се вижда, че сте най-разумната от тях. Бих искал да знам вашето мнение, защото ще ми помогне в това разследване. Хосе Торивио, майка ми е много объркана, като всички нас. Знам, Марсело, но нейното мнение ще ми бъде от голяма полза. Какво всъщност искате да знаете? Госпожо Нати, има полза пряко от смъртта на Ерасмо. За Бога, господин комисар. Вие ми зададохте много въпроси през цялото това време и това с нищо не помогна. Аз не ви обвинявам, госпожо, и отново ви питам. Интересува ме много вашето мнение, защото отговорът ви ще потвърди един заподозрян. Кой е този заподозрян? Гледахте 52-и епизод на венецуелския сериен филм «Грехът на Анхелика». Оператор Роландо Ловечтайн, режисьор Хосе Алкалде. Филмът е подготвен за излъчване от екип на Мависта Студио. Преводач Миряна Петрова. Редактор Мариана Добрева. Тон режисьор Михаил Георгиев. И актьорите Даринка Митова, Ирина Маринова, Георги Тодоров, Станислав Пищалов. Техническа обработка Ретел Аудио Видео.